Здравейте! В навечерието на Рождество и Нова година вие сте с последното издание на Бизнес Периметър за 2016. В него ще ви срещнем с един бизнес ангел, Даниел Урер, който освен всичко и венчър предприемач с няколко успешни стартъпа зад гърба си. Как с предприемачески ум и позитивно мислене се прави хотелиерски бизнес в България и струва ли си през всичката тази конкуренция? В предаването очаквайте откровенията на един дългогодишен чуждестранен инвеститор в България, бизнесмена Фикре Тиндже. Подобри ли се бизнес климата в България от прехода насам? Каква бе изтичащата 2016 година за финансовите пазари? Очаквайте коментар от колегите ни от Admiral Markets. В края на предаването Йолина Добрева ще ни пренесе в атмосферата на коледния базар и подаръците, които бизнеса подарява и приема. Това е Бизнес Периметър. След анонса и аз като вас съм нетърпелив за подробностите, така че нека да започваме. Така, представям ви Даниел Урер, предприемач, бизнес ангел и ментор в Елеван. Един от фондовете за рисков капитал в България, който до момента е инвестирал 12 милиона евро и е подпомогнал над 200 стартиращи компании. Инвестицията в една компания от портфела на фонда са между 25 и 200 хиляди евро. Освен първоначален капитал, фонда предоставя на своите стартиращи компании и менторска програма. Какви още са измеренията в бизнеса с рисков капитал, вижте повече. Вече 4 години фонд Елеван финансира идеи за стартъпи. Първоначалният ви капитал бе 12 милиона евро от Европейски инвестиционен фонд. Колко от тях останаха все още неинвестирани? Нула. Надяваме се, че ще получим ново финансиране, много вероятно, така че то ще бъде както публично, така и частно, така че следващия сезон ще е още по-силен. Страхотно. А как подпирате стартъпите, в които да инвестирате? Това е нашата запазена тайна и рецепта, но заповядайте на Application Windows, които отваряме на всеки няколко месеца и ще видите. Какъв е процента на риска и от какво произтича най-вече този риск при инвестицията? Риска от инвестициите е огромен, затова се нарича и Venture Capital, защото риска е огромен, но и наградите са потенциално гигантски, така че хората ги преценяват на индивидуална база на всеки един от проектите в портфолиото. Средностатистически, какъв е процента на успеваемост на проекти, в които инвестирате вие, бизнес ангелите? Успеваемостта също се измерва в много измерения, включително приходи, включително тракшън или брой потребители, включително призвание, публикации и така нататък. Така че поне една трета от нашите стартъпи са на правата. А успяват ли тези една трета от стартъпите да избият всички инвестиции, които са направени от фонда? Надяваме се, че ще ги умножат многократно. Много важно. До сега подкрепяхте много онлайн платформи от всякакъв вид. Да очакваме ли преориентиране на фонда към друг вид стартъпи? Поне частично ще се надяваме да може да инвестираме и в по-големи неща, като инжиниринг и подобни неща, които изискват по-сериозни инвестиции, но пък и водят по-стабилни резултати в дългосрочен план. Страхотно. А какво не знаят хората за бизнес ангелите или така наречените венчър капиталисти? Че сме хора като всички други, сме навсякъде сред вас, така че търсете ни. А сега ще видим как у нас предприемаческия ум и позитивното мислене могат да родят верига хотели. Собственикът казва, че това е само началото, защото преди година е бил само с един хотел, а сега е вече с цели 5. Има ли място за стартиращи фирми в хотелиерския бизнес при цялата тази конкуренция у нас? Вижте! К-
какви качества трябва да притежаваш, за да управляваш успешно един хотелиерски бизнес? Първото нещо е разбиране. Разбира се, професионализъм. Много е важно, естествено, добра организация и малко ли много чар. Каква е тайната да управляваш един бизнес в областта на хотелиерството? Тайна не мога да кажа, че има. Трите лута, ако сте в този бранш, знаете, location. Позицията е нещо много важно за един хотел, не само за хотел, но ресторанти, барове и така нататък. И разбира се, да имаш усет и разбиране какво се търси, какво търси клиента, за да можеш да го предложиш и да се развиваш успешно. А как в този случай успявате да се справите с силно конкурентната среда? Малко ли много нещата са обвързани, в случая и за София специално, наличието на бизнес. В момента се запуснаха съответно и много лоу-кост компании, полети, които са към София, което в случая има по-голямо търсене на хотели от по-голям брой хора, при което като има търсене, има и предлагане. А сблъсква ли се бизнесът в областта на хотелиерството с проблема дефицит на кадри и как се справяте с този проблем? За съжаление, да. Справяме се трудно. Варианта, който за нас сме намерили и който разчитаме, че е по-печеливш, е дори наемането на хора, които не са с огромен опит, дори и не с на 100% подходящото образование. Взимаме ги на работа на обучение, което правим при нас и така всъщност развиваме кадри, след като няма налични. Какви хора целите да привличате в вашите хотели и защо? Нашите врати са отворени за всеки. Нашите хотели са с различна категоризация, в случая този, в който сме в момента, е бизнес хотел, при което, разбира се, целим бизнес клиентела. Другите ни два са по-семейно ориентирани, но отново отговарям, не връщаме гости, националности, за нас е без значение. А налице ли е перспектива за навлизането на нови технологии в хотелиерския бранш? Налице е със сигурност. Знаете, при нас в България нещата се развиват малко на по-бавни темпове, все още се учим. Но да, определено дори само едни хотелски софтуери, които не ни бяха познати до преди 20-ти на години, в момента са нещо, което, без което не можем да работим. Като цяло, всяка нова иновация се опитваме да я изпробваме. Въпросът е да има търсене. Какво бихте си пожелали за новата 2017 година? Разбира се, пълни хотели и ние искаме да създаваме една добра атмосфера в нашите хотели. Среда, където и работниците, и служителите, и нашите гости да се чувстват като у дома си. Та моята цел за 2017 е всеки влязъл през нашата врата да се чувства вкъщи. Да инвестираш в България е привилегия и шанс да сбъднеш мечите си в бизнеса. Но каква е ползата за един чуждестранен инвеститор да инвестира в България? Това ще разберем от един от дългогодишните инвеститори в България, бизнесмена Фикрет Инже. Господин Индже, вие като един от дългогодишните инвеститори в България, как оценявате климата за чуждестранни инвестиции, бизнес климата като цяло в България днес? Защо трябва бизнеса да инвестира в България? Şimdi ben tabii uzun zamandan beri Bulgaristan'dayım. Yabancı bir yatırımcı olarak.
През последните години условията за бизнес инвестиции в България много се подобриха. В сравнение с първите години на моето пребиваване в България, има осезаеми промени, които се усетиха особено след 2007 година. След приемането на България в Европейския съюз, условията за бизнес станаха по-ясни, по-прозрачни, по-предвидими. Затова мога да обобщя, че инвестиционният климат в България в сравнение с 90-те години е много по-добър, което е видно от ръста на чуждестранните инвестиции. Geçmişe 90'lı yıllara göre çok daha iyi olduğunu görüyorum. Zaten bu da yabancı yatırımların artmasında kendisini gösteriyor. По-лесно ли стана за чуждестранния инвеститор в България да инвестира? Evet, Bulgaristan'da şu anda gerçekten de yatırım yapmak daha kolay elbette. Да инвестираш в България сега е по-лесно, разбира се. Към днешна дата България предлага много от необходимите специфични условия, нужни на чуждестранния инвеститор, между които са сигурност и стабилност. Това са много важни фактори. Чуждестранният инвеститор търси първо стабилност и сигурност за капиталите си. Има ли условия за това в държавата, обект на неговия интерес? Той инвестира. След направените промени и реформи след приемането на България в Европейския съюз през 2007 година, виждаме, че условия на стабилност и сигурност са осигурени. Освен тях трябва да споменем за икономическите параметри, сред които са данъчната политика, допълнителните мерки за стимулиране, които страната осигурява. Всичко това мотивира чуждестранните инвеститори да изберат България. Каква е общата инвестиция, която сте направили към момента? Общия размер на вашите инвестиции в България до момента? Към днешна дата общия размер на инвестициите, които ние направихме в нашето предприятие, е 80 милиона евро. Започваме нова инвестиция, с която инвестираните средства ще достигнат до 120 милиона евро. Това ли ви донесе така приза от клас А инвеститор в България? Или имате така подозрението, че за нещо друго ви дадоха този приз? Веднъж вече имахме връчен сертификат за инвестиция клас А и това беше през 2011 година. Сертификатът бе за инвестиционен проект, който завършихме. Очакваме втори сертификат за новото си инвестиционно намерение, което е насочено повече към качеството на произвежданата продукция. Ние сме производител на алуминиеви изделия и изнасяме 93% от продукцията си в страните от Европейския съюз. За нас е много важно да бъдем на европейско ниво, което се постига с качество. Разбира се, и обемите са важни, но първата цел в нашата фирмена политика е качеството. Това е заложено и в инвестиционните ни намерения. Затова и при предходните, и при настоящите инвестиционни проекти залагаме на световно познати марки, гарантиращи най-добро оборудване, с което да постигнем високо качество и конкурентоспособност. Това са абсолютните условия за успех при голямата конкуренция на европейския пазар. Беше ли добра 2016 година за бизнеса в България и по света? 2016 година беше добра за Алкомет. Откровено мога да кажа, дори по-добра от очакванията, които имахме. В световен план бизнесът имаше проблеми. Наблюдавахме стесняване на пазара. Положителното, което трябва да се отчете, е това, че условията за кредити са много добри. Лихвеният процент е много нисък, което е отново добро условие за инвеститорите. В европейския пазар също имаше стесняване, което е отрицателен фактор за инвеститорите. Много се радвам за България, гледайки икономическите индикатори през последните дни. Мисля, че България отчита много успешна година и ние имаме дял в този успех. Bunun için de çok mutluyum ben. Biz de bu yıldan kendi şampayımızı aldık. Каква е целта, която си поставяте през 2017 година? Има ли някаква нова цел за вашата компания? Изобщо за бизнеса, който правите? Demin söylediğim gibi bizim amacımız önce bir Avrupa firması olmaktı Alkomet olarak. Както вече казах, нашата първа цел беше да станем водеща фирма на европейския пазар. Тази цел вече е постигната. Днес ние сме утвърдена компания в Европа в сектора алуминиево производство, по-специално в производството на фолио и профили. Новата ни цел, заедно с по-високия капацитет, който ще имаме, е да се докажем на световните пазари. Трябва да направим така, че да представим фирма Алкомет на световните пазари като водещ български производител. Както казах преди малко, това може да стане с повишаване на качеството и предлагане на нови продукти на пазара с по-висока добавена стойност. Това е целта и желанието ни.
И накрая, в навечерието на новата година, какъв подарък така бихте приел с огромно удоволствие или пък вие бихте подарил и на кого? Hediye almak güzel bir şey tabii. Ben hoşuma gider. Birisi bana hediye verse. Купуването, подаряването и получаването на подарък е много приятно преживяване. Аз бих искал да даря с подаръци децата без семейства, без родители. Напоследък станахме свидетели на големи трагедии. В село Хитрино, в Турция също имаше много пострадали от терора деца и възрастни. Хора без дом и подслон, нуждаещи се от помощ. Би ми се искало да достигна до тях и да им направя подарък. А аз бих искал да получа подарък от тези, които ме обичат. Ако има хора, които ме обичат, нека да ми направят подарък. Това би ме направило щастлив. Видяхме оценката на един от чуждестранните инвеститори за бизнес климата в България през изминалата година и за преходния период. Сега се пренасяме на финансовите пазари, където нашите колеги от Admiral Markets ще дадат своята оценка на това как 2016-та повлия на финансовите пазари. Здравейте на всички! Ами само с едно изречение, ако мога да кажа, наистина беше по-трудна и по-волатилна настоящата година в сравнение с предходната 2015-та. Станахме наистина свидетели на редица политически решения, които оказаха ефект върху всички участници в финансовите пазари, от индивидуалните трейдери през брокерите до институционалните инвеститори. И сред така по-исторически значимите събития, на които станахме свидетели, се открояват най-вече решението на Федералния резерв да спре своята политика на количествено облекчаване. Естествено, решението на Великобритания да напусне Европейския съюз със своя Brexit референдум през лятото и през есента победата на Доналд Тръмп в президентските избори на Съединените американски щати. В резултат на това доларът като цяло повсеместно се повиши спрямо всички останали финансови инструменти на пазарите, докато пък паундът се срина с над 30% спрямо зелените пари до нива не виждани от 30 години насам. Златото най-вероятно ще завърши на същите ценови нива, както стартира 2016 година, докато петролът пък реализира ръст от забележете 100%. В резултат на по-засилената волатилност през 2016 година, тези участниците на пазарите успяха да реализират значителни печалби, но тези, от които не разполагат с защита на сметките си от негативен баланс, наистина 2016 се оказа пагубна. Истината е, че ако искаме да продължим да оцеляваме година след година на финансовите пазари, то поне по мое мнение трябва непрекъснато от една или по-модно да търсим обучение, да надграждаме своите познания, така че да бъдем максимално информирани. Иначе от икономическа перспектива, глобалните фундаментални данни през 2016 година като цяло бяха добри. Въпросът сега обаче ще продължи ли това да бъде така през следващите 6-12 месеца, т.е. дали ще продължи силната на инфлацията, световният икономически растеж или поне на водещите икономики да са добри, да видим засилване на заетостта и така нататък. Няма как на финала на предаването да не станем част от празничната атмосфера на най-светлите празници – Коледа и Нова година. Заедно с Йолина Добрева ще проверим как бизнесът се готви за тях, дали е все така консервативен и сдържан в избора на подаръци. Вижте! Здравейте! Очарованието на Коледа може да накара и най-консервативните хора на бизнеса да прекарат повече време в изборът на новогодишен подарък.
кои са подаръците, които предпочита бизнеса по Коледа, ще разберем сега. Малки сумички, предполагам. О, канцеларски пособия, календари, химикалки, дъвтери. А, това е най-сложният въпрос. Бизнес е правил подаръци. Аз не знам такова нещо. А според вас, ако вие имахте бизнес, какъв подарък бихте направили на своите служители? Не съм мислял, но по всяка вероятност ще ги покара на една новогодишна вечера. Ами, най-вече да радват децата. Ами, математически или някакви с някаква загадка в тях. Би трябвало да е нещо благотворително. Ако ви имате бизнес, какъв подарък бихте направили на своите служители? Подарък за моите служители, може би някакъв коледен бонус, може би, примерно, някакви ваучери някъде за 2 или 3 дена на почивка, нещо такова. Вие какви подаръци обичате да получавате? Вече живот и здрави. Ами, интересни и опаковани. Аз не обичам да получавам, аз обичам да давам. Ами, то трябва да се прави подаръци, когато имаш парички, мила. Хората са на ръба, не могат да си платят сметките и са на ръба на оцеляването. Аз с моите обща среда е такава. Аз специално карам без подаръци. А за вас кое е по-важно, стойността на подаръка или посланието, което носи? Естествено, посланието, което носи. Да са от сърце. Когато става дума за Коледа, особено за близък или любим човек, се оказва, че стойността на подаръка няма никакво значение. Важно е посланието, което носи той. Желая ви да получите и да подарите най-незабравимите подаръци в коледната нощ. От Коледния базар в София и Олина Добрева, Бизнес Периметър. Няма по-хубав подарък от щастливите моменти, споделени с любимите хора. Екипът на Бизнес Периметър ви желая светлина и топлина в празничната вечер. Започнете 2017 с още по-смели мечти, защото, както е казал мъдреца, човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Довиждане и до нови срещи!